Има детайли, способни да преобразят целия проект. Light Now – новото решение от Biticino за мен и за теб. Минималистичен и изчистен дизайн с непреходна красота, който подобрява всяко пространство, в което присъства. С решения за модерна домашна автоматизация и грижа към околната среда. Защото устойчивостта не е просто детайл. Гъвкава система с всички нужни за един проект модули и стандарти. 9 покрития, 3 колекции, всяка със своя история. Кръгова икономика дава нов живот на отпадъците. От чисто бяло до 2 нови екофиниша, получени от рециклирани материали от модната и други индустрии. Камък – вдъхновение от природата. Пясък и камък – ефектна структура, която се усеща при допир. Сбои на водна основа, получени от ферментация на биомаса. Патина – възхвала на несъвършенството, създава умишлено нееднороден ефект. Един интерфейс, много технологии и уникален дизайн, за да удовлетвори всички нужди на проекта. Light Now може да се използва в традиционни инсталации с нови функционалности. Също така можете да добавите смарт функции с Wi-Fi управление от телефона. Променяте сценарии с едно докосване. Или с гласа си. Alexa, turn on all the lights. Открийте безкрайните възможности с My Home, премиум система за домашна автоматизация. Ново ниво на мултифункционален контрол и щипка иновация за вашия дом. Ако проектът го изисква, възможна е и KNX интеграция. Light Now – достъпното премиум решение, което съчетава устойчивост, дизайн и технология. Light up your world. Now. Light Now by Biticino.